Какво да правим с авантаджиите? Онези, които копират нашият образец. Нека да поясня. Все по-често се публикуват разговори с духовни същества. Имам предвид, например, Рамта или Вивамус. В началото те бяха напълно непознати, но изведнъж разни хора, най-случайно, установяват контакт с тези създания. Опитват се да изкарат пари или да насочат вниманието към себе си с най-различни писания, които обикновено се отклоняват от оригиналния източник. Как приемаш това и какво ще ни посъветваш да правим в такива случаи? Черният мъж отговаря. Не се тревожи, защото вие, ти и онези, чрез които говоря, сте единствените, на които се появявам в този вид. Сигурно в космическото съзнание винаги ще бъда вези същ. Всички ще могат да усещат присъствието ми, но личен диалог водя само с теб, понеже някога сключихме споразумение. Контактът чрез медиум е възможен, защото съм при теб, но той може само да посредничи. Чрез този контакт се активизира и директната ни връзка, което само усещаш и виждаш, когато ти подавам идеи и говоря с теб в сънети. Последните нощи те посетих между 3 до 4 часа. Тогава ти предадох знания. Започнах да прониквам бавно през тила ти, за да мога да навляза в съзнанието ти, защото то трябва да се изпълни. Затова мога да ти гарантирам, че няма да говоря така с други, това не е предвидено. Но да ме почувствуват или да ме видят, могат в най-лошия случай само когато взема душите им. Смее се. Както умрели, така и ангели-хранители са разказвали, че на ония свят, значи в света на фината материя, има природни картини, цветове, музика. Би ли описал как изглежда там, какво възприемаш, казва Хелсинг. На най-елементарния въпрос отговорът обикновено е най-труден. На първото, което душата съзира при преминаването и оттатък в духовния свят, е обилна светлина. Вече обясних, че тя вижда като в тунел. Все едно, вие преминавате бързо през него в колите си. Когато минете оттатък, е възможно някакво визуализиране. Духовният свят се обитава от духове. Той е от висша материя. Плътността е толкова висока, че в духовното е възможно да се избира. Поради това душите могат да си създават картини, които съответстват на съзнанието им, да отразяват пейзажи или цветове, но не бива да се сравняват с материалните изображения. Това са цветовете на светлината, които тук са в такова разнообразие, каквото на Земята няма. Така всеки, който наближава смъртта и погледне нататък, ще намери такова цветово разнообразие, че когато отново се върне на Земята, може да бъде доста объркан поради открилия се пред очите му, виж, спектър. Предоставената ми частота, аз изпълвам цялата мрежа до най-висшата сфера, т.е. до най-високите измерения на човешкото или телесното съществуване. Колкото то е по-висше, толкова по-необхватно е съзнанието и толкова по-малко желанието да виждаш наоколо пейзажи, образи и форми.
Причината е сдоближаването до светлината. Тя се разкрива като голяма цветна точка. По време на развитието на духовното същество, визуализирането на красиви гледки, на форми и цветове се минимализира. И това е защото все повече се живее в чувственост, в усещане. Означава още, че то носи със себе си обединението не енергийните центрове в главата до петите, че не се живее, гледа и обича само чрез очите, а възприемането на формата е чувствено. Ако се изрази символично, вътрешното слънце и сърцето започват да действат повече от всякога. Любовта, най-висшето чувство на щастие, не е наблюдението, а преживяването. Все пак в духовната чистота трябва да има и някакво предаване на форми, но то е променливо. Затова всеки от вас вече няма да иска да гледа планинския връх, а сам да бъде този връх, да бъде самата любов, чувството. На по-долните степени в космическото съществуване, в пределите на душите, може да се говори за красиви картини, форми и цветове, но в по-висшата частота това е невъзможно. Помисли, хубаво е да се наслаждаваш на планината, но е много по-хубаво да я живееш. Това в духовния свят е изменение и промяна, докато достигнеш космическия аз. Най-горе, т.е. в божествената зона, няма нищо друго, освен Бог. Там не е неговото копие, а самият той в себе си. Прав силата, прав покоят, прав светлината, прав същността. За твоята работа е важно да знаеш, че след напускане на телесната обвивка, душата излиза под формата на фини материални полета, които може да наподобяват земните. Разбира се, не като субстанция, а като възприемане. Това е така. За да се помогне на душата и да се подкрепи напредъкът на аза и действителността. Колкото по-високо е развитието на човека, толкова по-дълбоко се потапя той в божествения извор, толкова по-малко желая да съзрецава планините, толкова повече иска да бъде светлина. Може да се сравни с пирамида. Най-долу е многообразието на цялото. Но колкото по-нависоко се изкачваш, толкова по-малко ще виждаш околното, защото все повече се доближаваш към светлината. Това означава, че колкото по-висока е частотата на космическото съзнание, толкова по-незначително е желанието да съзерцаваш пейзажи и форми или изобщо да се докосваш до тях. Това е важен аспект за всички онези, които се инкарнират на Земята. Душевните пластове, на които пребивават запътващите се към нея души, в повечето случаи са така устроени, че наподобяват всичко земно, за да могат те с удоволствие да се върнат обратно. Така те се радват, че отново ще бъдат там, за да зърнат планините, формите и цветовете, ще ги съзърцават и ще им се възхищават. В душевния храм на космическото битие това често е огромно желание, за да може връщането на Земята да е по-хармонично и преходът да се извърши по-лесно. Хелсинг пита: там, където си, има ли музика? Казвали са ми, че в ангелските полета, които току-що описа, се долавят някакви мелодии. И ти ли ги чуваш?
има частота, а там, където тя може да се задържи, ще има и звук, но само когато присъства слушател. Както е при вдишването и издишването. Спомни си задаването и вземането. Ще има звук, ако има кой да го чуе. Значи, когато някой умре и дойде в царството на светлината, душата ще чуе тон, ако поиска това. Долавя звука, защото намира начин да го чува. Това означава, че който иска, ще чуе. Но вие ще избирате източниците. Колкото по-високо е източникът на твоето съзнание, толкова повече ще искаш да долавяш небесната мелодия на Божествената първична сила. Припомни си, понеже Бог е затворено в себе си създание, едно непрекъснато придвижващо се въртение, което постоянно се обновява, никога не губи силата си, а добива мощ. Тъй като е в за и против, т.е. в движение, в елементарните думи звучи бръмчене. Това би могло да се нарече Божи тон или празвук, а от него се оформя музика в по-долните частоти. И ако вече не искаш да слушаш, а си в състояние да го почувствуваш, ще го усетиш като частота на сърцето. Затова отговарям на въпроса ти. Музиката е за този, който има ухо. И все пак, в космоса няма да проехти звук без да се чуе. Това е за и против. Друга важна космическа закономерност, която, ако говорите за резонанса на вашето съществуване, е доста далеч от него, защото той има по-земни аспекти. Космическото за и против означава, че нещо съществува само когато има причина. Никога не възниква нещо, за да не бъде. Така се появи светлината, за да бъде. Така ще се породи мелодия, за да я има, от земна гледна точка, за да бъде чута. И ето моят отговор. Да, има музика, за да може някой да я слуша. Музиката ще съществува, за да бъде чута, а не просто да проехти. Надявам се, разбираш обръщането на движението. Отговорът е да, но само частично да. Музиката е не само за да я има изобщо, а е смислена, свързана е с смисъла. Затова в космоса ще се появи нещо, само когато от него има смисъл, за да не се лишава той от нищо. Ако някой зададе въпроса, ще има ли в космоса изискани ястия? Би могло да се каже, ако космическото същество е в състояние да ги създаде, ще има божествени ястия. Но ще ги има само в случай, че си ядат. В случая, това, което ви чета, се сещам за един филм по книга на Елин Пелин, където един дядо умира, отива в рая и пита дали има ракийка там. Голямо злодеяние на вашето време е отношението ви към животните. Например, за големи празници се коли добитък. Макар хората да не умират от глад. Ако някой убие животно, защото е гладен, това е добре. Но много повече се избива, отколкото се изяжда. Това ще го усетите, когато човечеството пак ще умира от глад. През средновековието беше засегнат вашият континент, а сега ще страда един по-далечен. Ако не извлечете поука, ако не проумеете космическия закон на за и против, и там ще настъпи глад. Защото колкото повече храна, колкото повече животинска храна се разваля и вие изхвърляте,
толкова по-малка е ползата за цялото. Искам да кажа, отнема се космическа енергия, която може да се сравни с вакуум. Въздухът излиза. Ето защо твоят въпрос за музиката, както отбелязах в началото, е импулс за необятни познания. Вие трябва да се замислите и да не убивате безразсъдно животни, да не произвеждате безсмислено електричество, което напразно да осветява бляскаво дворците на бездуховността. Това е решаващият момент, квинтесенцията на космическото познание. Когато нещо се прави ей така, за нищо, законът за и против се нарушава. Второто липсва и правилото за даване и вземане вече не работи. Затова в продължение на цяла епоха въздухът се изтегля принудително. По тази причина сред хората се настанява привидна бедност. Това е цяла верига от действащи закономерности. С по-прости думи, винаги е необходима причина за онова, което вършиш. Каквото правиш, го прави съзнателно или го остави непокътнато. Ако вършиш нещо без причина, ще засегнеш закон, който изисква вземане. Което означава, ще ти отнеме нещо, защото си сторил друго без основание. Разбираш ли това? Хелсин казва: вече да, надявам се и читателите да го разбират. Черният мъж казва: повечето хора не осъзнават законите на Вселената и се очудват, че са бедни, нещастни или болни. И понеже мнозина така и не полагат усилия да научат нещо по своя воля, избират страданието. Има книги, филми, разкази и приказки за космоса. Виж вашия Христос, който проповедваше тези закони, но който не иска да чуе, ще почувства. Затова на въпроса, има ли музика, трябва да се отговори с да. И то тогава, когато я слушаш преднамерено. Защото ако имаше музика, която не се чува, щеше да е без ефект. Става дума за свръхпредлагане на енергия, както е сега на Земята. Тогава в космоса щеше да настъпи хаос, какъвто сега цари при вас. А горе, това никога няма да се случи, защото всеки се придържа към правилата. Космосът няма да се преобърне. Това ми напомня думите на банкера Ротшилд, който преди време казал: който смята, че при финансов колапс парите изчезват, се заблуждава. Те само сменят притежателя си. Подобно е и при други земни неща. Ако някой е беден, друг е станал по-богат. Парите не са се превърнали в нищо, само са сменили собственика, също и паричната борса, от която те изхвърлят. Така е с цялото отношение към живота. Ако съм отнял нечия партньорка, тя не е изчезнала, само е сменила притежателя. Казва Хелсинг. Черният мъж се смее. В този дух понякога правиш такива сравнения, но най-общо това, което казваш, е правилно. Ако някой мъж има до себе си жена и все пак не я използва, т.е. не оценява нейното присъствие и не споделя живота си с нея, от космическа гледна точка няма основание
тя да продължи да бъде с него. Липсва целта, смисълът. Ще отиде при друг, който има нужда от нея, който ще даде причина да остане с него. Хелсинг пита: искам отново да те върна към музиката. Божественият първичен тон може ли да се сравни с нещо или да наподобява нещо, което се възпроизвежда тук на земята, може би цигулка или флейта? Подобен е на това, което ти познаваш като Ом. Знаете, че Ом е мантра и е сакрална сритка в будизма, индуизма, сикхизма. Кришна казва: аз съм бащата на Вселената, майката, опората и поддръжката и дядото. Аз съм обектът на знанието, предшестващият и сритката Ом. Самият източник произвежда звук, който вибрира далеч по-слабо от вашите съвременни тонове. В епохата на вашето средновековие имаше инструмент, стъмбесто тяло, който възпроизвеждаше подобен звук. Нещо подобно звучеше някога и в манастирите, но никога с вибрацията на новото време. Споменавам това, защото името на Луцифер не те отблъсква. Смее се. Съвременните вибрации на новото време са негово дело. Той използваше повишаването на земната частота, за да отрази именно в звукопроизвеждащите и музикалните инструменти. По този начин повишаваше трептенето във всяка епоха на човешкото съществуване, за да отдалечи хората от божествения първичен тон. А той е звук, който не е толкова приятен за човешкия слух, защото не съответства на очарованието на фантастичния дух. По-скоро е дълбок, като истинския покой, понеже се произвежда в дълбочина. Малкото звуково тяло на една китара или цигулка не може да произведе толкова дълбоки тонове. Акустичният корпус на Божественото е грамаден и звукът му е много силен. Той никога няма да наподобява чароликането на канарче, което пее радостно с тънкото си високотонално гостче. Винаги ще бъде дълбок и плътен. Хелсинг пита: има ли земна музика, която понякога слушаш, или всичко е за теб дисхармония? Черният мъж отговаря: никога не слушам нелепостите на новото време, защото текстовете и звученето на думите обезличават музиката и несъзнателно проникват у хората, за да ги направляват в определена посока. Самият аз обичам музиката, но за мен тя означава чистотата на земното, защото по цял ден полагам усилия да се сприятеля с всичко земно, за да може във всяка чистота да открия приятел. Вибрирам във всяка душевна чистота, за да отделя от телесната от човешката. Нека ти обясня. Всеки човек има индивидуална частота, който може да види енергийното поле на друг или аурата, ще каже, че всеки има различна аура. А нейните багри не са нищо друго, освен частотност. Така всеки има частота, която аз мога да възприемам като цвят, тон,
или музика. В зависимост от това, какво определение давате за музика. За монаха, запяването на ом е форма на музика. Други приемат за такава песента на китовете. Затова за мен от край време е важно да слушам музика, човешко-честотна музика. Започвам да вибрирам в нечия честота и давам на душата да разбере, че трябва да се отдели от плътта. И на плътта обяснявам, че е настъпил нейния час, за което трябва да изуча и музиката на тленното. Всичко това са частоти, които могат да бъдат багри и цветове, както и тонови трептения. Ще добавя, че и моделът на човешката частота също се влияе от музиката, която той слуша през целия си живот, защото тези трептения се пренасят както върху плътта, така и в душата. Затова за мен е важно да разпознавам чистотата на човека и така неминуемо се докосвам до тази на музиката, която той слуша. Казано с ясни думи. Различните варианти на музикални изпълнения са ми известни. Ето затова ги наричам безобразие. Слушам с удоволствие те наречената класическа музика, която е писана в по-далечното минало, защото нейният звук има душа. Хелсинг пита. Казваш, че Луцифер е пренесъл върху музиката повишаването на земната честота и е използвал, за да отдалечи човека от Божия извор. Какво точно прави днешната музика с душите, с хората? Какво се случва? Черният мъж отговаря. Не става въпрос кардинално за днешната земна музика, а за отделни нейни фрагменти. Не визирам музиката или тона, а честотата. За един Луцифер е възможно да затрепти в унисон с гласа на говорещия, да наподобява звука на китара. Това са гласните струни. За него не е никакъв проблем да проникне в честотата, в вибрациите на някого и дори да му внушава демонични мисли, а той да ги излъчва. Чуй световно известните опери. Те излъчват щастие, защото щастливото, щастливият аз прилива от певците и певиците. Пълната противоположност ще видиш в другата страна, където издевателствата над струните на китарата причиняват у хората раздвоение и ги водят към опадъчно и жалко съществуване. Не е само музиката, същото и киното. Чрез постоянния сблъсък на частотите във филма човечеството оглупява. Появяват се тъпоти, колкото и сурово да звучи. Човек по някакъв начин сам си причинява това, защото престава да се замисля за себе си. Бива отклонен от самият него. Вземи Америка, но просто като пример. Аз не съм политик. Тази страна е като в никоя друга по света. От ден на ден се мисли все по-малко. Повече от всякога се смеят. Това не е естествено. Те гледат телевизионната помия от ранни зори до късен мрак. Искам да кажа, че все повече се отдалечават от себе си, защото вече не могат да спрат. Един самоуверен човек, който се развива, който е намерил своето развитие, винаги ще бъде в състояние да действа самостоятелно и отговорно. Той винаги ще може да спре. Това не бива да означава, че не е редно да гледаш телевизия или да слушаш музика. Важно е
да става с мярка и да се подбира. От твоята отговорност зависи да спреш и да оползотвориш покоя за размисъл, да стигнеш до себе си. Но именно това е опозорено. Преценяват го тези, които ти определи като илюминати. Аз ги наричам знатни. Смея се. Защото те се наслаждават на актьорската игра. Прехласват се по острото и блясъка, които произвеждат ненужно, при това в свръхколичества. Именно те дават ход на тази възбуда и не позволяват на обикновения под тях и миг покой, било в работата, където е въведен акордът, или пък у дома, където машинарията за забавление работи така, че скоро няма да може да се спре. Настъпва пристрастяване. Направено е така, че чрез трептенията мозъкът да се отдели от съзнанието. Това е зависимост, фактор, който се появява чрез промяната на вибрациите. Вашата телевизия е просто благодат, но, както и музиката, е задръстена от властите с антагониста на светлината, с не светлина, с не Христа, с антихриста. Ето за това слушането на нова музика предизвиква опустошение. Това бих казал по въпроса. Хелсинг казва: ние, хората, имаме приятели. Понякога дори приемаме някого за най-добрия, в кавички. Ти, разбира се, не си индивидуално същество с тяло и все пак ме интересува дали в духовния свят имаш приятел, приятелка, изобщо друго същество, с което предпочиташ да общуваш или може би да разменяш мисли, например, с ангела на милостта или с някое друго създание. Черният мъж отговаря: в живота това би била жената, защото на земята мъжът предпочита да обменя мисли с жена, както мъжът, защото ти си мъж, предпочита да се съвкуплява с жена. Така се създава детето. Погледнато така, при мен естествено възниква въпросът: сам ли съм в космоса, в самостоятелно развитие? И няма да започна да се смея, а ще те настъпя по крака. Не можеш ли просто да ме попиташ? Ангело на смъртта, сам ли се заплождаш? Защо си толкова голям? Защо си винаги навсякъде? Къде е източникът на силата ти? Защото ти нямаш нито жена, нито дете. Но аз мога да ти кажа: не се оползвам сам. Самозаплождане, както е възможно на Земята, в космоса няма. Аз съм привързан към Божествената сила, която ме храни и дава сили, както на теб ти дават сили светлината и храната. Тук сме едно, само моят ранг е друг. Това е изворът на силата ми. Моето общуване е с моята работа, защото там се чувствам най-комфортно. Правя това и тук съм подвластен на космическата си съдба, което правя най-добре, защото аз го мога най-добре. Действам там, където резултатите ми са най-добри и където по този начин растат най-добрите плодове. Това е моето дело, което ми дава любов, упование и удоволствие.
Предпочитам най-вече разговорите с Божия извор. Той наподобява учител, когато слушам внимателно, защото от него съм готов да се уча и да се слушам в неговите съвети. А за размяната на триене търся себе подобен, защото всеки търси себе подобния. А тук общувам. Не се изненадвай. Обикновено с най-далеченото. И това е силата, която ти нарече сила на Луцифер. Тази комуникация е интерактивна и чрез нея израствам. Появява се триене и чрез него винаги научавам нещо ново. Растя, така да се каже, на гърба на противника си. Но с най-голямо удоволствие си почивам. Тогава съм аз. Тогава съм просто аз. Отмарям себе си в дълбините на самия мен. Тогава съм в хармония със самия себе си. Ако можех да избирам партньор, щях да взема светлината. Във величината, в която съм, няма голям избор. Ето защо съм с всички заедно. Не съм в кристалната сила, не съм и в ангелите, но е интересно, че части от мен е възможно да се при тях. Сега ще кажеш. Обаче един архангел все пак не умира. Вярно е, но части от ангела, които са изпълнени със съзнание, се вливат отново в божественото. Тук също съм с една част, като трансформатор и ангел на промяната, за да го има потокът. Това отговаря ли на въпроса ти? Хелсинг казва: Да, благодаря ти. Когато предадеш душата на ангела-хранител, респективно я подадеш нататък и тя пристигне на онзи духовния свят, попада ли сред така нареченото душевно семейство? Дядо, баба, брат, чичо, майка. Черният мъж отговаря. Какво става с души, които са инкарнирани и те ли са сред чакащите? Защото всъщност те нали тъкмо са се настанили в някое тяло на земята. Контактът ще се запази. Душата е толкова голяма, че тя най-често не е в състояние да изпълни дадено тяло с целия обем на същността си. Позволи ми да ти го представя образно. Ако тя е голяма, един кубически метър няма да проникне, имайки предвид големината й, изцяло в тялото или да го обвие. В този случай вътре ще се събере само една част. Но всъщност душата не е факт, т.е. не е обект, като една маса, например. Душата не е маса, която стои някъде, а е нещо, движещо се в себе си, течна структура, подобна на мъглата. Това ще рече, че удушевяването е излив. Много интересно, защото е процесът на създаването на човека е също течен акт, даване и вземане, движение, което продължава на Божествения Съзидателен прапринцип. Въз основа на това може да се каже, че щом като душата в течно състояние е в течно състояние, тя протича през тялото с известна устойчивост. Така че нейното ядро е в тялото, но отделни фрагменти са в духовното и семейство. Затова, когато умреш и се срещнеш
с духовната си фамилия, възможно е един фрагмент от дядо ти да е останал там. Макар че той вече може пак да е в другоземно тяло. Това става само защото ти си извън до двурелсовото земно мислене. Тъй като си във връзка с всичко, ще си свързан и с душата. Стига се до там и това би трябвало да запълни картината, че в различни времена и места се получават различни резултати. Може би сега всичко е малко объркващо, но е така. Ако разгледаш душата от тази гледна точка, разбираш, че тя може да бъде на различни места едновременно. Еднаквите неща растат така. Нека да се изразя по-просто. Днес изобретяваш автомобила в този дом. Но той бива изнамерен едновременно в Америка и в Германия, защото тези информации от душевния слой, от едновременността, изтичат в одушевеното. И е напълно възможно именно то да донесе изцеление на Земята. При това не е абсолютно необходимо творческата сила да се преследва от инкарнация в инкарнация, защото е много възможно да се даде достъп до информации на един душевен слой, например на цял народ. По този начин той изведнъж се здобива съзнание или поведенчески белези, което иначе би отнело столетия. Хелсинг казва: британският изследовател Рупърт Шелдрейк нарича това морфогенетично поле, от което информациите могат да бъдат пренесени едновременно у мнозина. Тук е даден и примерът с тотната маймуна, с който е доказано, че ако известен брой живи същества преминават през един и същ процес, освоеният опит автоматично се прехвърля върху целия вид, върху цяла раса. Черният мъж отговаря: можеш да го кажеш и така. По този начин, в най-широкия смисъл, възниква и национализмът. По едно и също време с еднакъв резултат. В по-ранни времена темпоралната нееднаквост е давала различни резултати. Сега, повлияно от повишаване частотата на Земята, ти ще живееш съединяването. На този фон става по-разбираемо как е възможно на различни континенти едновременно да бъде изобретено едно и също нещо. Това се получава извън релсите на душевното устройство, защото отделената от тялото душа опложда с тези познания душевната майка, а тя веднага ги излъчва към всички одушевени тела. Сега вече имаш отговора. За което отново благодаря, казва Хелсинг. Черният мъж казва: така можеш да трансформираш идея, помисли си. Ако тя тръгне в чистотата отгоре надолу, защо да ни изпратиш просто някоя идея, някой опит, които носиш в себе си, веднага в универсума, в Божията душа майка, която после да пренесе информацията от другите. Помисли за тази колосална възможност. Ако напълно осъзнаеш това, ще прозреш шансовете, които изведнъж ще ти се предоставят като малка земна душа,
каква сила носиш в себе си. А хората прекрасно биват отклонявани от тази възможност чрез вашето безчинство. Ти, като душа тук на земята, ще откриеш истинската същност, ако възнамеряваш да я мултиплицираш. Овладей начините на общуване с душата си и изпрати това разнообразие към душата майка, за да се мултиплицира там многото души от цялото душевно семейство по всички точки на този свят. Така ще можеш лично ти, Ян, и дано ти е съдено да стане след публикуването на тази книга да сигнализираш душата майка. Хей, имам тук нещо. Не би ли било полезно за всички души по света? Тогава одушевените тела, които са получили прекратена от душата майка до тях твоя информация, ще влязат в книжарниците и ще посегнат към книгата с чисто и съзнателно любопитство. Това е мултипликация. Подобно умножаване може да бъде скритата причина за бизнес успех. Преди всичко, когато ангелите разберат, че за това семейство от души е необходимо покровителство. Възможно е по този начин. Това обаче не е манипулация. То е превръщане на едно предложение в дело. Опитай да обясниш на хората, че днес повече от всякога е важно да осъзнаят естеството на тяло, душа и дух. Всички са свързани помежду си и ако се създаде и поддържа комуникация, ще настъпят промени в живота, здравето, успеха и мира. Разкажи на хората за самата душа майка, която изпраща и излъчва. Чрез вашите души трябва да опитате повече от всякога да стигнете до нейната субстанция, за да мултиплицирате заедно с нея онова, което правите. Душата майка ще реши дали плодът, който и се изпраща, отговаря на нейното тяло. Започнете да опитвате това. Гледайте на него като на експеримент и ще бъдете в многообразието, т.е. ще се преживеете онова, което заедно създавате. Хелсинг пита. Сега ще се осмеля да задам един провокационен въпрос. При определени обстоятелства, възможно ли е да се преговаря с теб? Черният мъж отговаря. Това най-просто казано е въпрос на заплащане. Започвам да се смея. Може е да се посмееш. Ако въпросът е възникнал на шега, той е много основателен. Разбери, понеже има Бог, има и мен. Въпросът е, има ли Бог, понеже мен ме има? Аз твърдя, да. Бог има, тогава има всичко. А щом има всичко, ме има и мен. И така нататък. Такъв е и отговорът на въпроса, дали с мен може да се договаряш. Тъй като ме има, защо не? Тъй като аз съм, имаме, значи съществувам. Да се водят преговори би означавало, че мога да бъда привлечен в дадена насока, но не съм способен на това. Божественото не може да бъде привлечено по същата причина. Сега, вероятно, ще си кажете, смее се, че съм упорит или закостенял, но за да ме разберете, бих искал все пак да кажа. Бог е твърд, защото го има. Аз съм непреклонен, понеже ме има. Затова с мен не може да се търгува. Но от космическа гледна точка,
Това е изключително интересна история. Въпросът дали с мен може да се преговаря би означавал. Може ли да се договоря с Бог? Защото аз съм Негов инструмент. Можеш ли да водиш преговори с Бог? Тук отговорът непременно е да. Ако преговаряне означава действие, работа, не само смисъл на търгуване на пазара в Кайро, а на действие, на дейност. Защото тогава правиш размяна с Божественото, защото то е в теб. Така на всяка цена можеш да опиташ да преговаряш с него, с самия шеф, с най-могъщия. Не използвай подчинен, защото подчиненият не може да бъде божествен. Опитай в мислите си да си зададеш въпроса. Хей ти, смърт, може ли да се договорим? Може ли вместо 80 да получа 81 години? С мен не можеш да се пазариш, защото съм аз. Не го решавам, изпълнявам. Ако все пак влезеш в контакт с Божественото, ще установиш, че е твърде възможно да преговаряш с него. Така отговорът ми е много объркващ и сега сигурно се питаш. Как така ще можеш да водиш преговори с Божественото? Нали е Бог? С него можеш да преговаряш, защото го има и теб също те има. Понеже носиш Божественият аспект, сам можеш да водиш преговори с Божественото. Това означава, в крайна сметка преговаряш със самия себе си, защото носиш в теб Божията искра. Ако се договаряш със самия себе си, ти никога няма да поискаш да се пазариш със смъртта, защото ще се радваш да можеш най-сетне да занесеш в царството на светлината, но ученото на земята, за да можеш да го приложиш, понеже ти вече си поел по обратния път. Помисли, какво ще спечелиш да се пазариш за себе си? Ако си натрупал опит, ако си достигнал своите 80 години, какво ще правиш с тези 85, ако всичко си свършил? Ще загинеш от скука. Но това, което мислиш, е, че ще започнеш да водиш преговори за други. За жената до теб, за детето ти, за някой случай, когато си претърпял загуба. Тук ще се пазариш. Това няма да е възможно, защото то е извън твоята божественост. И така разбери. За теб самия можеш да преговаряш с Бог, защото Божественото е в теб и по този начин водиш преговори със самия себе си. Това ще рече, ти си с теб и си в движение. Това е възможно. Хелсин казва: Опа! Главата ми взе да пуши, но не се отказвам. Възможно ли е тогава да се преговаря със силата Луцифер? Черният мъж отговаря. Да, възможно е. Да преговаряш е първичният принцип на даването и вземането. Виж двете ръце на мъжете, които търгуват на пазара и предлагат стоката си. Чрез пазарението се получава триене. Случва се нещо и рано или късно ще се стигне до изпълнение. С Бог можеш да действаш. Т.е. да правиш нещо, да бъдеш в движение. Това означава, че наистина е възможно да удължиш или съкратиш един живот, но не чрез пазарение, като например от 83 бих искал да стана 90 години. Но да се спазариш в смисъл на аз действам, аз правя нещо. Изпълнявам дадено действие. Чрез движението и изпълнението на задачите ти е съвсем възможно
определеното време да настъпи по-рано. Разбираш ли? Можеш чрез прилежен и съзнателен труд върху себе си да съкратиш времето. Може да приключиш с изпитанията и опита си преди планувания срок. Тогава ще можеш да си тръгнеш по-рано. Възможно е и е пример за договаряне с Бог, но удължаване на живота е невъзможно. Ако наистина приключиш по-рано с запланованите житейски задачи, което тъкмо споменах, веднага ще можеш да си тръгнеш, но можеш и да поискараш още известно време на земята. Зависи от теб. Нека го кажа в Рими. Попаднал съм в течението, очаквам заключението. Става въпрос за преизпълнение. Така са възможни промени. Понеже те прекъснах, обясни ми още веднъж как са постъпили с силата на Луцифер. Хелсин казва: говори се за магически сбирки на бизнесмени и членове на ложи, които стремежа си към повече пари, успех, власт и влияние са продавали душите си на дявола. Какво означава това? Черният мъж изпада в много дълъг смях. И казва: това означава, че ти имаш право за илюминатите в книгите си. Помисли на това. Хелсин казва: но какво означава продадена душа? Когато тя премине в духовния свят, може би идва Луцифер и ти казва: махни се, тази е моя. И ти отнема. Черният мъж казва: не е точно така, но може да бъде подкрепа за тъмното царство. Чуй, скъпи ми Ян, когато постави този въпрос при нас, в тази стая дойде ангелът на милостта. Медиумът по-късно ще каже, че в този момент някаква сила едва не го е съборила от стола, толкова силно било присъствието на посетителя. Той идва, когато го повикат, когато настъпи време за милосърдие. А ти го повика с твоя въпрос, защото това е, така да се каже, неговото поле на действие и въпросът не е незначителен. И така, предаването на една душа изобщо не е възможно, защото всичко съществува. Има го. Това ще рече. Дадена душа ще се премести от средата на стаята в левия ъгъл. Това е всичко от космическа гледна точка. На твоят въпрос подкрепя мнението ми, че книгите ти са правилни в същината си, не в изпълнението, затова те удариха през пръстите. Но по същество правилно си разбрал. Тези господа, впрочем и все повече жени, са продали душите си, продадени, защото са били предложени. Какво е взето? Властта, къща или пари, няма значение. Просто е власт, с която тук се оперира. Знатните обаче не искат някаква власт. Те искат цялата. А това е узурпация на Божественото. Значи, че костюмът, който носят илюминатите, не им е помяга. Това е игра на приливи и отливи. Твърде е възможно да предадеш нататък душата заради властта и така тя се хлъзва към сенчестата страна, към силата на Луцифер. Но понеже сега се появи ангелът на милостта, той иска да сподели, че всеки му може да окаже милост, ако душата се реши на това или земята е тръгнала обратно към светлината. И тогава
Ангелът на милостта може да се намеси. А че сенчестата страна можеше да задържи някоя душа, беше възможно в по-старо време, до настоящия момент. Но сега сме в преломен етап. При новата земна същност това няма да бъде възможно. Най-малкото не в такива размери. За по-древни неща, да. Тези, които си тръгват от Земята и ще я заменят с друга планета с по-ниски вибрации, ще продължат да играят играта. Следователно, по принцип, това е възможно. Но все пак, не е само мисията на душата, която тук е на преден план. Повече става въпрос за даване и вземане. Душата е дадена на Луцифер, получена е власт. Всички рано или късно ще разберат, че властта принадлежи на Бог. Душата, която е предадена на сянката, е само нищожна част от Божественото. Понеже има божествен произход, този фрагмент неизбежно ще пожелая да се върне при господаря си, като заблудена овца. Може да извърви дълъг път, но все пак ще се върне при стадото, защото мястото й е там. Една душа не може да изчезне, при това безследно. Както вече казах, може да се премести от единия в другия ъгъл на стаята, но все още е там. В космоса нищо не се губи, защото всичко съществува. Така и душата, рано или късно, пак ще се върне обратно в стадото. Но нека се върна пак на въпроса. Не, Луцифер не отнася душата. Просто след като аз я взема, тя може да остане за известно време там, където вибрациите са по-ниски, където пребивават и други души, които не искат да видят светлината и не се подчиняват на ангела пазител. Хелсин казва: говори се за магически сбеки на бизнесмени и членове на лози, които стремежа се към повече пари, успех, власт и влияние са продавали душите си на дявола. Какво означава това? Той пак се смее дълго и пак казва: това означава, че ти имаш право за илюминатите в книгите си. Помисли на това. Хелсин казва: има хора, като един добър мой приятел, Манфред, които имат дарбата да предвиждат смъртта на хора, които познават. Понякога той сънува този ден предварително. Друг път разбира кой ще умре в минутата на смъртта му. Или вече знае, че някой току-що е умрял. Предусеща и злополуки. Даже се опита да предотврати една. Знаел, че баба му ще падне надолу по стълбите. Отишъл при нея и когато се втурнал в къщата, тичайки, в същия момент тя паднала. Много страда от тази дълба или способност и от дете се пита как и защо изобщо я притежава, след като не може да я приложи в нечия полза. Черният мъж отговаря: той има достъп, този, чрез когото ти пращам думите си, медиума. Също го има от детинство, това е достъпът. Това в крайна сметка е просто самият интерес към тематиката. Не темата за смъртта, а за съществуването, за осъзнатата същност.
А този, когато има с предвид Манфред, прекара много животи в по-висши култури. Мога да ти кажа, че беше майстор на мъртвите в тибетското изкуство. Порите му се пропити от него. Той е вътре в него. Беше майстор в своята област. Ако подушиш в тази посока, ще усетиш дима на смъртта, на който той се наслаждаваше, докато беше жив, ръкоположен свещеник по това време. Ето, той имаше власт. Към него бяха благосклонни. Беше самодоволен, защото беше тясно свързан с смъртта и я представяше на хората като мъченица на съдбата. Сегашният му живот, вече на обикновен човек от индустриалната епоха, тя все още му е близка. Показва му отново мъченичеството на цялото, за да го изтри от себе си. Той все още е отворен за това, макар тогава малко да се подиграваше. Сега има способностите в себе си и ще ги носи, защото ги държи като в плен, което означава, че по-скоро са залепнали към него, заседнали са вътре. Може да се откъсне, ако започне да говори с мен, със смъртта. Тогава трябва да каже: настоятелно те моля, това означава: аз съм себе си и съм наясно с пленник. Да ме спасиш. И понеже моли за спасение, ангелът на милостта ще му изпрати през темето светлинен лъч. Лъчът на милостта, за да се осъществи отделянето в него. Това му кажи. Хелсин казва: ще го направя. Много благодаря. Черният мъж казва: затвори за малко очи и почувствай. Сега си мисли: ангел на милостта. Леко повдигни глава и усети. Можеш ли да го доловиш? Малко преди това, когато той разказваше за ангела на милостта, почти се разплаках. Сега също, казва Хелсинг. Това е сътрудничеството с духовната сила. Не аз викам за помощ. Това е коопериране с духовното. И понеже има духовна сила, понеже аз съществувам, винаги ще има помощ, където и да съм. Проумей това. Когато си във връзка с мен, когато осъзнаваш, че съществувам, винаги ще има помощ, където и да си, защото си сътрудничен помежду си. Не аз повиках ангела на милостта, а той просто беше тук, където имаше нужда от него. Обръщам се към хората. Опитайте да разберете това. И тогава проблемите ви, защото те са земни, ще изкрито и решението им. Хелсинг казва: някои хора забелязват нещо като сянка над лицата на умиращите. Това се вижда и на снимки. Какво представлява тази сянка? Ти ли си това? Черният мъж отговаря: това е предвестникът. Приеми го като отправяне на покана. Смее се. Това е най-елементарният начин да го опиша. Нещо като изпращане и получаване на покана. До известна степен е фрагмент от мен, който изпращам предварително. Това обяснява защо човек се активизира преди да си тръгне от този свят. Иска да уреди още някои неща, да сложи всичко в ред. Той ме усеща, дори и да не иска да си признае. Изпращам предварително тъмнина, отделянето от материята. Затова може да я взема за сянка, но тя се вижда и в погледа или по самата кожа, когато душата казва на тялото: хей,
Сега си тръгвам. Понякога тялото побледнява, защото осъзнава, че му липсва живот, въздух, Божия дъх. И цветът му се губи. Светлината отлита. А където няма светлина, е сянка. Бележка от мен. Много хора не разбират, като казват Божия дух, това е всъщност Божият дъх. И всеки човек го притежава. Когато човек почини, тогава го напуска дъхът, на което викат дух, защото не е преведено правилно в Библията. И затова, ако някой ви каже, че нямате Божия дух, кажете му тогава, ами ако нямам Божия дух, значи трябва да съм мъртъв. И му обяснете за какво по-точно иде реч. А и така. Черният мъж продължава. А където няма светлина, е сянка. Сега разбираш ли, защо на погребение всичко е черно? Защото светлината се изпълзна на тялото и след нея остава само сянка. Не скръб, а сянка. Хелсин казва: искам да задам още един въпрос от тази сфера. Има и хора, например, едно от децата с ясновидски способности, за които писах в книгата си, които подушват човешката смърт. Това означава, че за тях умиращите миришат. Това, на което миришат, какво е? Черният мъж отговаря: в действителност това са органите. Вие хората сте станали големи гастрономи. Тази миризма не се понася повече. Човек върви след носа си и така нататък. Са все изрази в тази посока. Става въпрос за чувствителност. Когато някой много държи на сетивата, приеми, че това може да е гастроном. Това е само кратко въведение. Говорят се най-различни неща. Да приемем, че някой е бил на погребение и се е задържал в помещението, в което е било изложено тялото. А там е имало и миризми, мъртвешки миризми. Когато срещнеш някого, споменът може да предизвика усещането, че той ще бъде следващият, когото сте прибера. Често миришат самите органи. Когато раковата тъкан в тялото нарасне, те започват да се разрушават. Следователно се отварят и освобождават миризмата. Ако си с по-чувствително обоняние, винаги ще усетиш. Ще усетиш миризмата на рака, защото тъканите са разядени, отворени и тя изтича през порите. Аз самият имам свой пръстен в енергийния център на стомаха, слънчевия сплит, и точно от тук, от мекотата на тялото, изтича този мирис. Един ден вие ще се умеете да изобретите апаратура, с която ще измервате органите, излъчването им, устойчивостта им. И колкото по-силно излъчването на някой орган, толкова по-засегната и болна е неговата консистенция. Това е интересен аспект за хората. Ще има съвместна работа с такива, които могат да усетят миризмата, с други, които ще разработят апаратурата. Ще изследват и открият как едно дете може да помирише смъртта. Ще се запитат, как е възможно дете да има такава способност, и внезапно ще прозрят, че органите излъчват. При това не е само топлина, която изпадналият в екстаз мисли за аура. Не.
те сигнализират за своята устойчивост и това е миризмата, която детето долавя. Точно това предстои много скоро да бъде на разположение на хората под формата на машина. Чрез тази апаратура органите ще се измерват и ще се знае след колко години дейността им ще приключи. Тогава ще бъде възможна целенасочена терапия. Преди всичко, нов метод за изследване на причините за болестта, защото излъчването на органа зависи от душевното състояние на човека. Така ще се ограничи използването на рентгена, понеже състоянието на органите ще може да се измерва чрез телесната биология. И корените на зъбите ще се наблюдават чрез излъчването на здравината им, а не с рентгенова снимка. При търсене на причината за заболяването няма да се подхожда отвън навътре, а отвътре навън. Това ще бъде значителен успех. Миризмата на смърт съществува, за да помогне на науката стъпка по стъпка да разбере, на Земята има още много неща. Изследователят, който си задава допълнителни въпроси, ще провежда изследвания и така ще направи откритието. Можеш да го кажеш публично, защото това е пътят. Хелсинг пита: а как е възможно някои хора да виждат смъртта на други? Черният мъж отговаря: разбери, на Земята се е възцарила глупостта. Мнозина отричат Бог и душата. Смисълът на живота им е чуж. Какво очакваш? Онова, което е възможно при земните първобитни народи, за високочастотните същества на други планети, е абсолютно нормално. Те виждат кога приключва телесната дейност, разбирай. Кога ще дойда и ще настъпи физическата смърт. Там всеки го може. Това е частотно съзнание. Означава да имаш частотата на целостта. Ако можеш да видиш кога влизам в тялото, за да отделя душата от него, значи в части от твоето те наречено земно съзнание си утвърдило и друго, по-висше. Двете нива са елементи от сегашното съзнание. Това, например, може да се случи, когато в някой живот си обявил готовност да пренесеш това познание на Земята. Ако веднъж си дал съгласие, много трудно ще можеш да се откажеш от него. Това би означавало едва ли не цялостно препрограмиране на информационната ти платформа. Освен това, разбери, че съм от Божията интелигенция. Бог е навсякъде, следователно и аз съм навсякъде. Така погледнато, мога да съм в тялото ти и с помощта на моята интелигентност да съобщя чрез теб, за кога определен нечи край. Хора като твоя приятел, които страдат от умението си, могат да помолят ангела на милостта или мен да им се отнеме тази способност. Но тя може да е и подарък. Възможно е да не се прояви още в самото начало на живота, но ако смъртта е станала нещо нормално в мисленето му, това няма да бъде вече бреме за него. Препоръчай му тази книга. Тя много ще го промени. Разбери, че това познание е залегнало в теб като човек, защото носиш в себе си космоса. Ти си част от цялото, а то притежава информацията. Там с идването и връщането, за и против, даването и вземането. Така се поражда триене, което събужда взрива на изпълнението.
Хелсинг пита: защо търсиш трибуна чрез тази книга? Черният мъж отговаря: този е най-лесният въпрос, а в момента е безкрайно актуален. Отговарям ти, защото времето е назряло. Дойде моментът да бъда чут, защото земята е в прелом. Благодарение на развитието си, все повече хора ще проумеят, че смъртта не е враг на тръгването, а приятел на идването, на посрещането в по-висш енергиен слой. Ще разберат, че тя е промяна от физическа гледна точка на агрегатно състояние от твърда материя в по-фини полета. Дойде времето и първата стъпка е да се чете за това под формата на книга, за да започне да вибрира и в главите на хората, докато загубят страха си от мен и намерят смелост да ми се посветят. Помисли колко хубаво би било хората да не се боят от смъртта, потопени в тишина, а да са доволни от това радостно събитие, сякаш е рожден ден, защото празнуват прехода към нова енергийна степен. Виждаш ли посланието ми? Идването на света е като напускането на света. Просто една фаза на всемирното настояще. На Земята говорят за работа на светло. Аз тъкмо обратното. Предпочитам работа в сянка. Но, моля те, не го бъркай със сянката на Луцифер. Понеже се движите към светлината, към развитие в по-висше съществуване и това е непрекъснато повтарящо се раждане, тук влиза и общуването с моята сила. Обичате да говорите за ангелите на светлината, но трябва да споменавате и ангела, който изпълнява задълженията си в нима прозрачност. Аз също съм всемирното настояще и мога да светя чрез всичките си структури. Така. Щом се занимавате със светлината, дойде време да работите и с мен. От нашата съвместна работа се получава триенето, от което се възпламенява искрата на изпълването. Това означава, че самата божествена искра се превръща от памъка в светлина. Хелсинг пита: къде виждаш своето място в иерархията на ангелите? Черният мъж отговаря: мястото ми е твърдо предопределено. Аз прониквам във всички измерения на всякакви същества, които можете да си представите. Някой ангел е в измерението само на твоето същество. Тъкмо обратното. Аз съм навсякъде. Както вече обясних, действам и сред ангелите, като им помагам да отидат в друго измерение. И тук съм трансформатор, макар и в друга пътност. Аз съм в директна връзка с Бог. Единият съм аз, а другият е ангелът на милостта, който влияе върху мен. От всичко до тук може да се каже, че аз съм бликаща ангелска сила, защото съм навсякъде, за да мога и да работя навсякъде. Например, мога да бъда в душата под името Сен-Жермен, за когото ти загадна, за да подпомогна нейния напредък към Светото царство. И това е част от задълженията ми, а именно да бъда в послуга на ангелите, защото те са извън божествения извор. Всичко това не бива да се разбира погрешно, защото макар и ангелите да са извън божествения извор,
както впрочем и ти. Все пак всички сте обвързани с всичко в настоящето. Така сте дълбоко свързани помежду си, както и аз самият. В известен смисъл съм място за зареждане със сила, твърдина на непрестанното съществуване. Черният Хелсинг пита: как при мен и при мнозина други угасна страстта към четене? Черният мъж отговаря: причината е, че си се променил. Преди всичко, при тези теми, като например при този проект за книга, е важно, че си първият в света. Ти си пионер и никой не може да те упрекне, че си преписвал от някъде. Много е важно, що се касае до есенцията на книгата. Тя е като чиста енергия, не е разкрасена от писанията на други автори. Стигнал си до тук, че вече няма какво ново да намериш в книгите. Не казва ли старата мъдрост, че от един момент нататък преминаваш от четене към действие? Хелсинг пита: как говориш чрез медиума? Черният мъж отговаря: говоря чрез неговото съзнание, както впрочем говоря на всички вас. Това е портата на езика, защото съзнанието си сте чисти и информацията трябва да протече през него. Тя трябва да се приеме във възможно най-чист вид, защото ако остане в периферията на осъзнатата същност, започва разводняването. Разводняване с всичко това, което медиумът е прочел или чул, с всичко, което витае с неговия мозък. Този медиум, с който осъществяваш най-добрата връзка с мен, е говорител на светлината. Той може да изключи почти всичко, което се зароди в него, по време на моето присъствие. Но това не винаги става непрекъснато. Трябва да знаеш, че не е невъзможно през медиума да профучи и някоя негова мисъл. Няма да е трагедия. Но тук започва разводняването. Имай предвид това. Хелсинг казва: как аз, респективно медиумът, можем да усетим, че си ти, а не друго създание? Черният мъж отговаря: той ще ме усети. Ще ме почувства спокойствието на вибрацията. Понеже аз съм от първичното, от божественото, той ще ме долови в чистотата. Значи, че аз се вливам в него и телесната му дейност в момента се забавя. Когато говоря през него, той няма да може да ме разпознае в горното ниво на съзнанието си, както и при другите, които също се изразяват през него, а ще го обгърна като звуал. Ще се влея в него и по това той винаги ще ме разпознае и ще бъде наясно, че аз съм в и около него, като на метало, което го загръща. В началото на вливането ми, темето му ще се наелектризира и той ще усети, когато съм вече в него, ще почувства как нещо го тегли нагоре, защото изправеният му гръбнак може да филтрира изцяло мен и изобилието на моите мисли. А ти, когато ме повикаш, веднага ще ме разпознаеш чрез стъпалата си, които за няколко минути ще стинат. Това ще бъде нашият знак. Кратка пауза. Но нека да вметна още,
че да напиша с книга е прекрасна инициатива. Бих искал да наблегна обаче и моля те, не се ужасявай, че написаните слова са второстепенни. Същественото е да твориш със светлината, да бъдеш успешен, а това е работата ти с мен лично, която ще промени твоя живот. Затова се грижете. Бележка на автора, медиумът и аз. Не за имената, които са написани от хората в книгите, а за въздействието. Това е важно. То има значение за космическото съзнание. Смее се. Така ще докоснете славата, едва когато сте си тръгнали от земята. Но какво го е грижа един Моцарт, когато от висините на духовното царство осъзнава съвкупността на цялото? Там името му все едно е написано върху пощенска кутия на някой грамаден жилищен блок. Това е нищо. Защото от космическа гледна точка името не означава нищо на Земята. Нали имаш хиляди животи и хиляди имена? Хелсинг казва: да минем към сексуалността. Има хора от най-различни вероизповедания, които смятат, че сексуалното възражение е необходимо, за да могат да се издигнат високо в духовните полета. Казано по-просто, тези, които живеят целомъдрено, ще се здобият с по-добро място на небето. За други е обратното. Виждаме го в булеварната преса. Изживяват своята сексуалност екстремно, което се изражда в порнография, групови оргии, секс с деца или животни или други подобни. Какво мислиш по тази тема? Черният мъж отговаря. От една страна, въздържанието за цял живот няма да е целесъобразно, защото ако всеки правеше това, човечеството ще се да загине. Но в определени житейски ситуации, известно самоограничение може да бъде много полезно и в действителност да разчисти пространство за други мисли. Дали личността ще се изкачи в по-високи духовни сфери, отново е въпрос на собствения душевен план. Задръжки и сексуални смущения могат да доведат до душевни заболявания и да окажат вредно въздействие върху човешкото поведение. Затова и в тези случаи не може да се съди глобално. Който в един или повече, или в повече от предишните си животи е живял много интензивно своята сексуалност, може да се е решил в този живот да се отдаде на въздържание, да живее като монах или монахиня, например. Разбира се, може да бъде и обратното. Тази тема твърде много се обсъжда на Земята. Тя е толкова разнищвана, че много често се забравя любовта. Днес мога да ти кажа, всичко, което се случва в любовта, което се прави с любов, е нормално и има място в един земен живот. Най-вече на младини, когато човек се учи да усеща сексуалността си и енергиите на долните енергийни точки, чакрата на сексуалността. Много често тръгва на откривателско пътешествие, за да опознае тези енергии и да се научи да се служи правилно с тях, както
с всичко в живота. Но все някога трябва да започне да подхожда съзнателно. У някои сексуалността се изражда в религия, което не е хубаво. Други изкарват с нея прехраната си, което е почти същото. И все пак, всеки има свободната воля и трябва да понесе и последствията на поведението си. Тук отделният човек трябва да се подложи на изпитание сам. За да се сложи край на някои извращения с изнамерени и болести, следователно, нека се запита. Усеща ли любов, докато изживява сексуален акт, или е само забавление, желание, нагон или сила? И тук отново решава съзнанието и величината на душата. Колкото душевното съзнание е по-висше, толкова повече ще става дума за любов. Обратното показва, че преобладават тъмните аспекти и че човек не може да владее своите сетива и плът. Не той е господар на материята, а тя го владее. При липса на любов, господства и царството на сенките. Всеки има естествена граница на срам, с която се учи да си служи. Понякога обаче тя се прекрачва насилствено с използване на чуждото заучестие. Например, в районите, засегнати от порои на наводнения, се предлагаше секс с деца, от което да се препитават семействата им. Тук вече не действа светлата страна, а силите на мрака. Тогава човек не постъпва достойно. Нека всеки, който се изживява сексуално, се запита дали е запазил достоинството, своето и на партньора, с когото живее, и дали е съхранил честта му. Хелсинг пита: какво ще кажеш за еднополовата любов? Според учението на Корана това е смъртен грях. Същото и в християнството. Будизмът и Далай Лама лично също я отхвърля. Най-сурово се произнася по този въпрос юдаизмът. Еврейските писания Мишна и Талмуд настояват за смъртно наказание при хомосексуален акт. Малко не ми се вярва за Талмуда, но както и да е. Наистина ли религиите поддържат Божието мнение или това са земни интерпретации? Черният мъж отговаря. Любовта сама по себе си е божествен и следователно неприкосновен аспект. Но на въпроса ти ще отговоря последния начин. Еднополовата любов не съответства на творческия замисъл, защото развитието е невъзможно. Няма триене, от което да се възпламени искрата на изпълването. Така, в еволюцията на човечеството това няма да се появи нищо ново. Няма деца. От тази гледна точка, за това не е насърчително. Но ако в действителност се изпитва любов и интелектът се изостря, тя може да се толерира. Но като цяло, в посока еволюцията на човешкото съществуване е нелепо. Това означава, че е лишено от смисъл. За да продължа в този дух, тук по принцип липсва триенето на противоположния полюс, чрез което първоначално започва развитието и прогресът, законът за и против.
стоперът и триенето на двата полюса са невъзможни. Не може да има взрив и изпълване. Образно казано, ако жената се съедини с мъжа, при проникването то е толкова близо до онова, което може да доведе до развитие или дете, до матосната шийка, където се извършва заплождането. Ако искаш, представи си този акт между двама мъже. Тук няма оплождане. Божият извор създаде две течения, които в развитието си са полезни един за друг. Така бяха създадени женското и мъжкото, именно за да си бъдат от полза. Това, че един мъж се държи като жена, чувства се женствен или се облича подобаващо, обикновено се дължи на това, че душата му в предишния си живот е била жена и спомените за него са още много ярки. Други пък са преживели в детството си ситуации, които са били съпътствани от насилие или срамни сексуални действия, което води до блокада и страх или погнуса от другия пол. И това трябва да се вземе предвид, но все пак може да се помогне. Защото задачата на мъжа е да се прероди в мъж, а не в жена и обратното. Разгледана така, играта на еднополовост би могла да се пренебрегне, имайки предвид краткостта на живота, но не от позицията на космическото единство. Хелсинг пита: за разведряване един провокационен въпрос. Създателят обича ли смелите повече от страхливците? Черният мъж отговаря: понеже във всеки човек почива една душа, която носи в себе си Божие зрънце, Бог обича всеки го, както обича себе си, защото по произход човекът е божествен. Това, което имаш предвид, е по-скоро земно виждане. Нека кажа по този повод. Смелият по душа може да е тъмен. Страхливият може да е светъл или блестящ. Това са вечните структури на душата в милиони и милиарди разновидности. И ти си решителен, но все някога си изпитвал и страх. Ти беше тъмен, но беше и светъл. Изживял си и лошото, което съзнателно си избрал, за да опознаеш всички аспекти на творението, за да знаеш какво искаш и какво не, за да можеш да решиш и за да осъзнаеш, че искаш да следваш друг път. А ти предстои още дълъг житейски път. Хелсинг пита: има ли нещо, от което душата или човекът да трябва да се страхува? Черният мъж отговаря: да, от собствената си тъмнина. Хелсинг пита: а от нещо да се пази? Черният мъж отговаря: от собствената си тъмнина и от безотговорността. Хелсинг пита: има ли свободна воля или съдбата на земните хора е предопределена? Черният мъж отговаря: разбери, свободна воля в смисъла да правиш всичко няма. Това е право на Бог. Съдбата на хората е установена в рамките на заложеното в житейските им планове. Нека направим сравнение с малко дете. Той има много свободи. Как ще подреди ежедневието си,
с кого ще си играе, за колко време ще си напише домашните или дали ще рисува или пък ще отиде на плуване. Но родителите си остават едни и същи. Има закуска, обяд и вечеря, детето ходи на училище и така нататък. Това означава, че има твърдо установени запланувани неща, които не могат да се променят, но вътре в тях детето, разбирай душата, може да се движи свободно. Същото е и в голям мащаб с човечеството. И тук основните запланувани дадености са непроменими, но стъпките по пътя на развитието вътре в тях могат да варират. Ето защо отговорът на въпроса: има ли свободна воля? Е, да. С ограничението, че тя се състои от определени действия, които зависят от предварително избрания житейски план. Впрочем, понякога може и да се намеся и да изляза извън рамките на свободната воля, когато не мога да установя изпълнение. Такъв случай би могъл да бъде, например, когато употребата на някое наркотично вещество е толкова катастрофално, че вече не става дума за трупане на опит. От земна гледна точка мога да кажа, че свободната воля не съществува такава, каквато хората биха желали да бъде, а именно да правят или да настояват да се прави каквото те поискат. Нали всъщност те самите са си избрали този земен живот и сами са го режисирали в духовното ниво? Значи все пак е свободна воля, защото в действителност правят това, което са поискали преди инкарнацията. Приеми го, както ти харесва. Бих могъл да го дефинирам и последния начин. Свободната воля е да правиш всичко, за да следваш земното предопределение. Основният принцип е определената житейска цел да се пригоди към опита на божествената същност и тогава волята ще бъде по-свободна от всякога. Ограничението на тялото на Земята е съобразено по смисъл със свободната воля. Това ще рече, че телесното не е свободно и това се отнася и до волята. Понеже тялото е привързано към Земята, а и човешката съдба неизбежно е свързана с нея, би могло да се каже, такава е съдбата на хората. Тя е ограничена на Земята, където е строго определена и става по-свободна, само когато енергията се изпъчва нагоре, т.е. към по-високите вибрации. На Земята никога няма да има свобода на волята, защото в структурата си тя изначално определя граници. Така за земното има установени ограничения, но не и за духовното. Затова, както за космическия, така и на земния метод на мислене е валидно правилото, че свободната воля е подчинена на играта на сътворението. А тя не е като живота на земята, да търсиш отплата. Играта на сътворението е да бъдеш в просветление. Забележи колко много и колко бавно започват да падат границите, така че самите ограничения стъпка по стъпка се вдигат.
докато най-накрая волята и съдбата на хората не се издигнат в безграничността. И всичко пак се превърне в едно цяло, скоби Бог, потока на Божественото съвършенство. Защото тогава ще господства свободна воля вътре, защото там няма навън. Навсякъде ще има свободна воля, защото човек ще се изпълзна от съдбата си. Тогава той ще е преминал в Божествената свобода на всички дейности. При тези условия ще има свободна воля, волята на единствен Бог, на Божественото единство. Хелсинг пита: какво се случва, ако си търсен за нещо голямо, например за катастрофални наводнения или войни? Извънредна смяна ли работиш? Черният мъж отговаря: обясних ти, че земята се изкачва. Неизбежно е. Тази промяна е придружена от природни катаклизми и войни, които не винаги са предизвикани от земното движение, а и от човешкото въздействие. Така че не за всяка природна катастрофа е виновна земята. Понякога човекът също има своя принос. Технологията, например, отдавна е на разположение. Такива събития не са от голяма важност. Дори и тогава, когато едно земетресение е предизвикано от някоя непозната сила. За мен е съществено дали човекът Хикс точно по това време е на точно това място, където ще се срещне или не с мен. За душата, чието време е дошло, няма значение кой причинява вълната. Факт е, че човекът по закона за резонанса ще отиде там, където ще намери смъртта. Жертвата търси извършителя. Трезво погледнато е така. Винаги е имало земни раздвижвания, например вулканични изригвания, от хилядолетия насам, откакто тя съществува. Затова подобни явления не са нещо необичайно. Нищо ново. Сега Земята се намира в процес, който вие наричате повишаване на вибрацията и който, следвайки природата, принуждава всичко земно да се променя, да продължи развитието си. Тези промени ще бъдат политически, стопански, религиозни, но също и геоложки. Естествено, че хората, които в момента са призовани, изпитват болка. Също и семействата на тези, които преминават в света на фината материя. Те не знаят как се случва това. Не предполагат, че душевното им семейство ги чака. Страданието не е причинено от смъртта им, а от непонятното, защото не разбират живота, нито неговото значение, както впрочем и това на смъртта. Много светлинки ще огасна скоро и ще ги предам на ангелите-хранители, което пак няма да намали мъката на близките им. Обратно, душите пък трябва вече да са знаели, че това ще се случи, още когато са избирали тялото си, следователно преди раждането им, защото и те са участвали в съставянето на житейския план. Бих могъл да се изразя така. Душата несъзнателно търси мястото, където нещо ще се случи. Злополука,
самолетна катастрофа, голема приливна вълна, за да може там или по този начин да напусне тялото. Мен лично ме учудва, че за някои събития, например при цунамито в Азия, се изписа толкова много. Наскоро взех от две други места много повече души. За това изобщо не писаха. На това би трябвало да се замислите. Каква цел се преследва тук? Кратка пауза. Ще има хора, които не разбират истината. Не искат да я разберат или поради ограничените си познания просто не могат. Сред тях ще има такива, които не само се съмняват в думите ми, а може би се чувстват застрашени, защото тяхната вяра или невяра, която е съземен произход и по този начин несъвършена, противоречи на това, което ти доверявам. Все пак, това нищо не променя, защото казвам истината. Мисля, че ти е ясно. Затова хората винаги се страхували от мен и още изпитват страх, защото не знаят, че съм ангелът на промяната, че си върша коректно и безпогрешно работата и че отнасям тези, чието време е дошло. Душата винаги знае кога настъпва този момент. Само човекът не знае. Много хора не искат да поемат отговорност за постъпките си и още по-лошо за мисленето си. Търсят някого, който да поеме вината, някой да е виновен за съдбата им. Разбира се, само ако тя е неприятна. Те се чувстват застрашени, когато ги конфронтират с истината. Но това не можем да променим нито ти, който записваш каквото ти казвам за дейността си, нито пък аз самият. Но и това няма значение. Още веднъж. Промяната на вашата планета върви с пълна сила и още мнозина ще си тръгнат от Земята, според вас по драматичен начин. Толкова много, че няма да можете да ги преброите, защото ще изчезнат цели страни. Цялата планета е станала по-брутална и се отклонила от пътя на любовта. Това е вашата колективна съдба. И за да се изразяш твоите думи, изпълнени с чувство за хумор. Такива като мен ще имат в бъдеще доста работа. Хелсинг пита. Сега научихме, че Създателят, Бог, не оценява. А как е при теб? Боли ли те понякога, че по света има войни? Черният мъж отговаря. Не може да ме боли, защото познавам безкрайността. Познавам историите на душите, от всичките им животи и винаги виждам връзката помежду им. Не само отделната съдба на един единствен живот. Разбира се, войната е специална работа. Нека вземем някой военен сблъсък или природно бедствие, когато милиони, милиарди ангели предварително са дни наред там. Аз от своя страна с много от фрагментите ми съм в готовност, а с мен са и всички ангели-пазители и душевните семейства на всички засегнати. Семействата на душите могат да помагат, макар че нямат функциите на ангели,
тук рамо до рамо със светлината и мракът. От една страна смърт и разрушение. Имаш усещането, че мракът доминира и е победил. А от другата, ангелите чакат светлината, както и роднините, които ще поемат душите. Ще ги настанят в нея и ще ги обгърнат с любов, ще се опитат да ги успокоят. Интересното е, че не само ангелите са тук и служат на светлината, а и такива създания, които изобщо не отговарят за това, но са дошли доброволно. Понякога тези същества са там от седмици и подготвят всичко. Хелсинг пита: не ме отчудва, защото при природни катаклизми или събития, които безусловно ще се случат, все едно от какво са породени. Животните си търсят безопасно място. Учените още гадаят как е възможно това. Ти какво ще кажеш? Седният мъж отговаря: това изказване е правилно. Вашите учени установиха, че при цунамито не са загинали животни. Те усещат отговора, но не го изричат, защото бяха отрязали клона, на който седят. Онези, които изследваха това явление, установиха, че животните са се изтеглили часове по-рано. Някои малки животинки, като птици, бръмбари, гущери и плъхове, са се отдалечили даже дни преди това. А хората? Животните са доловили импулсите на природата и на ангелския свят и съответно са реагирали. Те могат да усетят и мен и знаят, че нещо ще се случи. Мога да говоря с тях, както го може всяко същество от финния свят. Хората много често гледат животните пренебрежително и смятат, че са далеч по-развити от тях. В този случай обаче можаха да установят, че животните бяха далеч преди тях. Помисли по този въпрос. Хелсинг пита: в бъдеще ще има ли още такива събития, природни бедствия с много жертви? Черният мъж отговаря: естествено, точно това казах и то е нормално. За мен, който работи на земята от самото и начало, това е процес на израстване. Както детето го болят костите или му падат млечните зъби, докато расте, така и земният растеж е придружен от болезнено страдание. Древните народи и култури го знаеха, но вашите учени не искат да го приемат за истина и респективно не ви информират, защото и вие не можете да промените нищо. Хелсинг казва: в книгата ми Третата световна война описах предсказанията на 100 пророка от различни епохи, които са пророкували не само Първата и Втората, а и Трета световна война. Тя според предсказанията трябва да започне през следващите години. Началото ще бъде поставено от граждански сблъсъци и природни катастрофи. Какво виждат пророците, откъде получават прозренията си? Черният мъж отговаря: разбери ме, отговорът за природните бедствия идва от само себе си,
защото те вече се случват. И отговорът за Третата световна война също се съдържа в самия въпрос. Огледай се наоколо по света. Виж страни като Иран, Ирак, Ирландия, Палестина и така нататък. Вече се започна. Погледни черния континент, а после и тесните улички, било то в Европа или Америка. Виж градовете в Южна Америка, латиноамериканските урагани, пожарите в Австралия, цунамито в Азия. Виж как падат глави в Китай. Войната е на лице, има разложение. Започна се. Това е отговорът. А сега обърни поглед към пророците и предсказанията им. Винаги е имало хора, които са получавали информация от Божия извор, чрез ангелите или от земното енергетично поле и са имали прозрения за бъдещето на планетата. Това, от една страна, биха могли да са предупредителите, предвестниците на едно ново време, от друга са внушения, чиято значимост е толкова сензационна, че определени души се наемат да донесат тази информация на Земята. Това ще бъде трансформация на космическото познание надолу в земния слой. Тя често ще бъде подкрепена от същества, които долитат с космически кораби и също наблюдават земното развитие. Не, непременно ангелите дават такава информация. Хелсинг пита: как е правилно да се молим? Черният мъж отговаря: отговорът е всеотдайно. Бих искал да го доизясня. Единствено, когато се посветиш на Божественото, отправяш молитва. Не става въпрос само за свещени слова, а за чувството, което носиш у себе си, когато се обръщаш към Създателя. Тогава е като легло, все едно си лягаш в него, заради регенерацията, заради покоя, заради силата. Тук става въпрос за игра на думи. На немски думата молитва е гебет. Има един и същ корен с думата легло. Затова препознай немски език като израз на духовна мъдрост. Молитва значи да си легнеш в легото, в легото на потока, който тече в Божия поток. А правилно ще се молиш, когато се отдадеш на силата, към която отправяш молитвите си. Ти се молиш и на себе си, защото самият ти отиваш в легото или пък в лехата, където засяваш семена и след обработване те дават земен плод. Тук отново е игра на думи. Легло на немски е бет, което се произнася с къса гласна. Ако се произнесе с дълга, се касае за друга дума – бейт, която значи леха. Също както слънцето кара цветята да цъфтят, така и ти, чрез твоята отдаденост, радост и сияеща усмивка, които са истинската основа на твоята молитва,
ще получиш по-голяма реколта, а именно молбата ти ще бъде чута. Ти се молиш правилно, не само когато отчаяно се вайкаш, викаш за помощ и изброяваш каквото ти липсва и какво искаш. Достатъчно е да застанеш до Божествената сила, да се справиш до нея. Не става въпрос да паднеш на колене, а да стоиш изправен и ясно, с пълно съзнание, да разпалиш почиващата в теб Божия искра, за да лумне огън. В крайна сметка, отправиш молитвата към самия себе си, защото съзидателната сила е в теб. Трябва да го проумееш. Това означава, че с предаността, с която попиташ, ще ти се върне и отговора. Затова не е важно само да избереш правилните думи и да внимаваш за чувството, с което ги произнасяш, но и да успееш да приемеш отговора. И те питам, можеш ли и да чуеш какво има да ти каже Божият извор в теб? И слушваш ли го? Защото отговорът най-често идва веднага, стрелва се в главата ти, като тиха мисъл. Започни да слушаш думите на единствения в теб. Започни да проумяваш, че това е Бог, че това си ти. Ето за това молитвата не е нещо едностранно. Молитвата, както на земята днес, най-често се практикува, е подкопана от хората, защото не са в състояние да чуят отговора на съзидателната сила, която е вътре в тях. Повечето искат да общуват с този Бог, в кавички, само когато искат нещо от Него, когато не им върви, когато са в нужда. Понеже иначе не комуникират с творческата сила, не са в състояние да чуят отговора и когато са в безизходица, макар че са го получили. Не могат да долавят гласа в себе си. Не виждат знаците, които им се изпращат. Все повече хора се отвръщат от Създателя и това става предимно в твоята култура. Те се отричат от Божественото в самите себе си и се уповават единствено на материалното. Модерният човек обича да обяснява живота и произхода си без капка духовна интелигентност. Но когато нещата му вървят зле, настойчиво моли за помощ. Можеш да си представиш, че онзи, който през целия си живот слуша този вътрешен глас, моли се предано и съзнателно се опитва да изпълни плана на живота си. Такъв човек има по-добра връзка с Бог, отколкото някой, който се подиграва с него. Щеше ли да е справедливо, ако първият, който оставя у себе си да покълни Божието зрънце, получи толкова, колкото другия, който не се нуждае от Бог? Не. Затова онези, които живеят със съзидателната сила в сърцето си, получават повече и са по-добре възнаградени от другите. Така е справедливо. Възнаграждението, разбира се, няма финансово изражение. Е, има и такова, но обикновено е под формата на щастие в сърцето и късмет в живота. Не си ли един от тези, за които мнозина казват? Ян, ти винаги си късметлия.
Хелсинг казва: Верно е, тези хора ми лазят по нервите. Това са предимно зависници. Черният мъж отговаря: Така е, това, което ти имаш, не е щастие, а плодовете на твоя труд върху и в теб. Хората не виждат какво се случва в главата ти, в гънките на мозъка. Не знаят за какво си говориш, със съзидателната сила, какво си пожелаваш и какво получаваш. Тези хора, зависници, както ги наричаш, не забелязват и съзнанието на монаха и монахинята, които живеят в чисти помисли и се молят за другите. И когато такива като теб след това открият по-добра и по-директна комуникация с духовното, то е резултат от ежедневната съзидателна дейност. Това е възнаграждението. Не бяха ли вашият управляващ и свитата му, които казваха, че не вярвали в Бог и нямали нужда от Него? И как тогава ръководят страната? А законът е такъв, че когато не искат да служат на светлината, се сближават с мрака. Хелсинг казва: Какво представляват сънищата? Какво можеш да ми разкажеш за тях? Както знаеш, от детските си години непрекъснато сънувам как някакви хора гледат филм и най-често си спомням това сутрин. Но какъв е смисълът? Понякога сънувам предварително събития, които се сбъдват дни по-късно или пък след години. Други сънища са просто объркани или идват от друго време. Черният мъж отговаря: Сънищата са важни. Без тях човек би обезумял. Духът му ще се обърка. Те могат да се разглеждат от различни позиции. Много от тях са картини от дълбините на човека, от подсъзнанието му и показват това, което е преживял, което го занимава, което особено му е въздействало и оставило в съзнанието така нареченото впечатление. Може да са страхове или желания. Чрез своите сънища човек си изяснява какво го вълнува, на какво трябва пак да обърне внимание, за да се замисли над нещата. Той обикновено сънува нещо, което не е отработил в ежедневието си. Сънищата могат да се обозначат и като канал за разтоварване. След това има и сънища, които са внушения от съпровождащите ви създания, ангели-хранители или духовни водачи. Тук могат да се причислят и съновиденията, които представят бъдещи събития. Те може да са отдалечени в бъдещето с дни, седмици или години. В подобни случаи човек трябва да бъде предупреден или подготвен, за да може да се справи по-добре с предстоящата ситуация. Нека задълбочим малко. Сънищата, и това е трудно да се обясни, са много комплексни. Те са взети от общото, от облика на космоса. Те са епизоди, които се развиват, за да върнат отминали истории, картини, които си преживял през живота си, сцени, които са заседнали дълбоко в клетките,
и ти се предлагат като пакетчета от автомат, за да ти бъдат полезни в отработването, в промяната на поведението, за да те доближат до чистотата на духа. Те могат да бъдат и инструмент на духовни създания и да ти внушат някое откритие или идея, които години по-късно да реализираш. Например, музикално произведение или конструктивен план на техническо съоръжение. Хората сънуват, защото информацията има вибрационно и гравитационно поле. По този начин тя се пренася в човешкото частотно равнище. Сънищата са понякога мислите на духа, които са залегнали в човешкото вибрационно и гравитационно поле. Тоест, те се развиват. Идват в него друга частота, проникват в него и се променят в картинни случки, за да може чрез тях носителят, самият човек, да стигне до прозрение. Сънищата са, за да ги има, за да стабилизират, защото често допринасят за задълбочената обработка на психиката. Мога да ги коментирам надълго и на широко. Те биха запълнили цял раздел от книгата, защото мога да ти ги разясня наистина смислено, едва когато им направя дисекция. Искам да кажа, че ако ми разкажеш някой конкретен сън, бих могъл да ти разтълкувам значението му. Но всеки има различен смисъл и той не е един и същ за отделните индивиди. Сънищата са епизоди от твои лични преживявания. Те са обаче и изображения на хора, които си получил и поел от тях. Понеже всеки ден срещаш най-различни лица, може да се получи така, че да приемаш нещо от енергийното поле на друг човек, което после да ти се появи образно. Има и сънища наяве. Има сънища, докато спиш, и точно в съня ти са много и различни видове. Спиш ли дълбоко или леко? Спиш ли през деня, за да си отдъхнеш? Много от сънищата ти представят какво е преживяла душата, когато през нощта напуска тялото. Тя е комбинация от повече и различни тела с духовно естество. Обозначават ги също като астрално, казуално, ментално и, т.е. каузално и ментално и емоционално тяло. Бележка на автора. При което твоят ангел-хранител ти подава ръка, взема едно или повече от тях и тръгват на пътешествие. Така в съня една част от душата напуска несъзнателно тялото и ти можеш да навлезеш в най-различни измерения на Вселената, на универсума. Целият опит, който придобиваш там, опита от космически светове, духовните тела после се връщат обратно в съзнателното съществуване, в твоето свръхсъзнание, но понеже спиш и в подсъзнанието. Тези неща можеш да видиш в сънищата. Ето за това ми се иска да ги нарека просто космически феномен.
Така някои объркани сънища са размисли върху различни познания, до които духовните тела са достигнали по време на пътешествията си. Може сутринта да си объркан, защото мозъкът не може да промени случилото се, но съзнанието ти много добре го знае. Подсъзнанието ти запазва тези моменти като рутина, за да ги ползва или в настоящия живот, за да израсне, за да стане писач, смее се, или да направи някое откритие. По този начин, чрез отделянето на духовните ти тела, можеш да отидеш в предишни животи и наученото там да приложиш отново в настоящето, в днешния ден. Може би внезапно ще можеш да изобретиш нещо велико, защото ако носим духовната вибрация на твоето същество, например, отиде в друг живот, на друга планета, за да се погледа там и да ти изпрати поздрави, след това ще бъдеш в състояние да имплантираш тамошното битие като опит тук, в сегашното ти земно съзнание. Всичко ще бъде съхранено в духовните клетки и използвано по време на сегашният ти земен живот. По този начин тамошните познания ще се превърнат в земни. Често определят такива хора като побъркани, защото носят в себе си знания от бъдещето, които околните не разбират, по-скоро не могат да разберат. След това има и сънища, които създават у хората впечатлението, че са били в космически кораб на извънземни същества, където са били подложени на изследвания. Впрочем, това наистина може да се случи, при което се използва цялото тяло. Подобни случки също се съхраняват в подсъзнанието, но много рядко се използват. Изследванията най-често се извършват, за да могат посетителите да установят дали съответният човек е от техния вид, т.е. дали е потомък на групата, която някога е посетила Земята и основала там колония. Това се установява с кръвни или семенни проби. Така въпросът. Какво е сънят? Какво значи сън? Е не само отделна глава в книгата, а дори цяла наука, защото то е най-всеохватното, което позволява да бъде разбрано. По определен начин то е като въздушен кораб, използван от подсъзнанието, от душевното същество, за да може да напуска земното настояще. Затова спокойно можеш да го приемеш като врата, през която да напускаш земната действителност, настоящето и да преминаваш в космическото съзнание. Естествено, ако владееш това умение, защото сам се програмираш. По същия начин, като слетателен апарат, ще можеш да странстваш в миналото и в бъдещето, понеже всичко е сега. Така сънят е и подготвителен етап за онова, което фактически съществува, което наистина е достижимо и възможно. Затова обърканите сънища, сънуването е едно през друго, представляват за човека упражнение в развитието, за да може в действителност да пилотира в пространството и времето, като игнорира и двете измерения, т.е. в настоящето.
сънят е като врата. Чрез него можеш да преминеш от мозъка в подсъзнанието, следователно в душевно обоснованото. Затова той е до някъде и функционален. За сега достатъчно. Помисли сам върху всичко това. Тук имате нужда от измерение, което на Земята наричате време, за да вникнете в образа на съня. То е вещина. Трябва да пътуваш с него и да го почувстваш, за да го опознаеш. Само с думи не може да се опише.